Здравейте! За сайта NoRoadWar.com Влади Кулев и нашия гост днес е новата Toyota Yaris. С променен дизайн, с по-големи размери, с много повече екстри в автомобила, за които ще говорим малко по-късно. Но специалният ни гост, освен това, е и един човек, защото се намираме на територията на община Сапарева баня. При нас е заместник-кмета на община Сапарева баня, госпожа Радка Георгиева, която от повече от 20 години се занимава с неща, свързани с автомобилния транспорт и въобще транспорта, проблемите, както тя го нарече. Но мисля, че може да кажеш повече неща и по-точно, отколкото аз самия. По темата могат да се кажат много неща, тъй като управлението на автомобила е движение и основно е заплаха за здравето и живота на хората. Всички ние трябва да бъдем изключително прецизни, когато сядаме зад волана, като водачи, като участници в движението, като пешеходци, така че да уважаваме себе си повече. Здравейте! Отново от интериора вече на новия Yaris. Това, което като първо впечатление мога да кажа е, че много повече ми харесва от предишния Yaris. И ще ви кажа защо. Предишните две поколения имаха доста странно изглеждащ интериор, като конзолата общо взето пред вас, пред самия шофьор, беше празна, а всички уреди се намираха по средата, което, честно казвам, малко дистанцирано се чувства човек от шофирането, от участието в автомобила. Като идеята е, че тук в този новия Yaris всичко е концентрирано повече към самия шофьор. Погрижили се общо взето да запазят нестандартния интериорен вид от Toyota, но всичко общо взето е насочено към шофьора на една ръка разстояние, както така традиционните автомобили. В този автомобил, оборудван с бензинов двигател, имаме Multi-Drive S кутията, която така предразполага към по-спортни изживявания. И освен нормалния така интересно изглеждащ лоз за скорости, имаме и перата зад волана. Лично на мен това ми допада, защото въпреки че аз съм щастлив собственик на автомобил с автоматична скоростна кутия, извън града винаги карам на ръчен режим, което в случая с 7-те предавки прави автомобил освен подходяща предавка за всяка скорост и не на последно място доста икономичен. Другото нещо, което е интересно, е тази аудиосистема, така наречената Toyota Touch или съответно Toyota Touch & Go, която е с цветен дисплей, 6 инча, малко над 6 инча, 6,1 инчов дисплей, който е също така и тачскрин дисплей, хоризонтен над любимите ни станции. Също така имате възможност да проследите част от разхода, който сте правили в последното ви пътуване. Може естествено да го занулите, ако искате. Имате навигация, която може да ви съответно ориентира. Самата система е доста добре направена от гледна точка на интуитивност и съответно ви дава възможност, ако в зависимост от опциите, с която е оборудвана, може да ползвате в интерес на истината и такива добре разсейващи шофьора средства като Facebook, съответно апликации може да смукнете на Toyota и да персонализирате самия автомобил. Позицията на шофьора е доста добра, може да си настроите съответно уредите в приятна позиция. Аз винаги съм препоръчал да се кара по-близо, така че когато сте облегнати без да губите контакти с облегалката и изпънете ръката, волана ви трябва да идва малко зад сгъвката на китката. Много от шофьорите, съответно особено в България, използват всякакъв вид друг техники за завиване и така нататък, популярната техника за миене на чини. Но в новия Yaris наистина имате така добре ориентиран интериор, удобна позиция за шофиране, което би следвало да ви предразполага към приятни изживявания за волана. И въпреки че автомобил е малък, на практика е доста удобен и приятен за шофиране. Така, можем да шофираме. Преди всичко, важно условие е да си слагаме коланите. Това е много важно нещо, според мен.
безопасност. Така, която и всички автомобили разполагат с нея. Да. Сега трябва да запалим. Ами да, смисъл, Че ключа трябва да го поставиме. Ето тук си мисля аз. да, правилно. В смисъл, не е толкова сложно, колкото изглежда. Общо взето... И сега да приведем автомобила в действие. Ти освен всичко си инструктор, който... Ами да, това е моята основна професия. Автомобилен инструктор, съответно с теоретична и практическа част през всички тези години. Има много неща, които да се кажат, но основно това, което ще кажа, че управлението на автомобила е преди всичко предизвикателство, за което изключително важна роля играе предвиждането на ситуацията. Точно така. Винаги сме твърдяли това нещо, че колкото много от опасните ситуации могат да бъдат предотвратени много преди да... и предотвратени. Това е знанието на водача как да подходи към дадена ситуация, как да оцени рисковата ситуация или по принцип ситуацията на пътя. Много е важно през всеки един сезон от годината ти да знаеш как да управляваш автомобила или водача. А как се справят в този дух на размисли младите шофьори? Една малка част от тях се справят много добре, но просто това са хората, които наистина имат бензин в кръвта и искат много да знаят и всичко да разберат. Друга част, повечето при тях е самочувствието. Водени от него няма добри резултати. Трета част, пък просто защото всички имат книжки, трябва да са и те шофьори. Важно е, необходимо е, но всеки един, пак казвам, че трябва да знае какво може и къде е неговото място. Аз общо взето също в моя опит, повечето хора идват с едно самочувствие зад волана, което когато правим обучение, примерно по безопасно шофиране и наредим конусите, винаги казваме, че конусите от вятъра не палят. Нали? Смисъл, шофьорите ги събарят общо взето. Наистина, това е много правилно, което каза. Нещо, което вчера, когато си говорихме, каза, че локалните състезатели, когато сте организирали събития, си ги канила да участват, но те по-скоро обичат самодейните изяви, а предизвикателството да шофират примерно пред публика или примерно когато има време или съответно някакво трасе, отказват. Този, който го може и го показва. По принцип е много важно да покажеш техника на управление, не скорост и самочувствие. Така е. Техниката винаги личи. Как ще подходиш, как ще подведеш автомобила, кога да подадеш газ, кога да отнемеш газ. Това са основни. Разположението, усещането за габарит и разположение, просто пространственост. Това, което липсва при една голяма част е усещането за пространство. Защото управлението на автомобил, освен всичко друго, е разположение в пространството и усет към пространството. Къде да го насочиш, как да се преместиш. Да, или най-елементарно казано от физиката, един предмет има физични закони. Физични закони. И така никак не е лесно да бъдеш водач на автомобил. По-голямата част може би го приемат, като сядаш и тръгваш и караш. Да, но не е точно така. Абсолютно не е така. Другото нещо, което искам да ти покажа, е камерата за обратно виждане, която се намира в средата. Тази кола е оборудвана и съответно показва къде са размерите на автомобила, когато шофираме и съответно паркираме. Което е много полезно. Лошата част на тази камера е, че трябва човек да слезе и да избърши, ако съответно времето е по-замърсено, но в крайна сметка е доста наистина приятно опция за всички шофьори, не само за дамите, примерно, защото аз имам едно друго твърдение, че делим шофьорите на добри и лоши, а не на дами и господа, да наречем.